Здравейте на всички! Аз съм Евелина Николова, за тези от вас, които не ме познават. Национален състезател по борба, действащ олимпийски медалист. И днес искаме да направим един семинар по самозащита за жени, който да бъде полезен на всички нас. Темата е много актуална, не само защото жените са слабия пол, макар че на Олимпиадата само жени взеха медали. Важно нещо е да сте подготвени, освен физически, психически, и като можете да имате и помощно средство, нещата отиват много по-добре за вас, чисто процент. От пепър спрейовете с облак, джет струя, така наречената вече балистични гел спрейове. Искам само да изкажа благодарност към тези млади шампиони, които осъзнаха колко важна е необходимостта от това да бъдем готови за самозащита, в случая като цяло да оцеляваме. Че един от големите проблеми на днешно време, за съжаление, точно това нападение срещу жени, които не знаят как да се отбраняват. За сега сме само тук в София, тъй като това е първият семинар, който организираме. Движения, които реално ние извършваме ежедневно в нашето ежедневие. Те са толкова естествени движения, но ние ще се опитаме да ги покажем по такъв начин, че те да бъдат полезни в моментна ситуация, когато ще имаме нужда от това да се самосъхраним. И се радвам, че толкова дами намериха време и смисъл да дойдат и да видят какво ще им покажем. Искаме да им пожелаем да бъдат по-смели, по-вярващи в себе си, по-можещи и по-уверени. И, скъпи дами, знайте, че всяка една жена може да постигне абсолютно всичко, затова не се отказвайте от целите си, ами ги преследвайте до край.